Здравейте, хора! Днес ще ви разказвам за музиките и слушалките. Музиките са определени песни, които харесвате. Сега, може би, ще ви покажа една от тях. Сега ще ви покажа една песен, която повечето от вас няма да харесат и която повечето от вас ще харесат. Един момент само. Сега тук си въвеждам глупостите. Един момент. Ето, тук така, гледайте ми телефона, тук така, нали? Сега ще пуснем една... Няма да казвам псовни. Не ми е в редовете, защото не ме е кеф. Един момент. И слушайте сега. Няма да харесате. Не харесвате, нали? Пишете коментар, ако не ви харесва. Ако ви харесва, пак пишете коментар. Просто пишете коментар. Сега една малко по-старичка, която трябва да харесате. Ако се сещате за нея, напишете коментар. И ако снимате клипове, ще таковам видеото ви. Ще ми напишете във вашия канал, защото няма да го знам, разбира се. Или каквото е там и просто да ми го кажете. И аз ще се абонирам за него. Не забравяйте, познавам доста снимачи на клипове. Доста. И за слушалките. Те скриват какво чуват другите хора. Ето, например. Но не и когато е твърде силно. Хората, които чуват това силно, не харесват това, защото чуват каква музика. Господине, извинете, много е високо. Какво? Аха, добре. И това имах предвид. Да. Чакайте. И след като ми стана толкова скучно, за да не се сета какво да ви кажа, ще ви покажа нещо много сладко. Много. Това е моята котка. Вижте я, погледнете я само. Даже ще правя видео за нея, защото тя е сладка. Ей, Бъги! Бъги! Искаш да ядеш ли, матио? Айди мое сладурче малко. И ако видеото ви харесва, натиснете харесва ми. Искам да напишете коментар за тази песен, харесва ли ви и не ви ли харесва. Искам да познаете коя песен беше Искреяла. Да, благодаря. И до чао.